Здравейте, аз съм Шаро Хекс и благодарение на cuts.com днес ще направим анбоксинг на тези две неща. Едното е нож и другото трябва да бъде нож, само че не ги знам какви са. Плюс че тази кутия е по-голяма от тази, не знам защо, сега ще разберем. Така, започваме с първият, да видим какво има вътре. Линк между другото ще има долу в описанието, може да разгледате техният сайт. Взел съм и тази ябълка, за да тествам колко режат. Така, първо тук имаме нещо запечатано, сега ще видим какво е то. Така, да видим. Охо, това е нещо като кърпичка. Да, чиста кърпичка на къц. Материята е много яка. Може да видите. Така, оставяме ето тук. Така, а това тук сега е и самият нож. Тежи доста. Предполагам, че е пеперутка. Да, точно така. Butterfly knife. Крими съм уеплен, не знам. Сега ще видим. Как се отваря това чудо? Да фак, чайте, той има предпазители тук глупости, а никога не съм боравил с пеперутка и да, може да ме наречете пълен ретард. Трябва ли нещо друго да се пипа? Не знам. Ето я, може да видите по-отблизо, изглежда много яко. Освен това е и доста тежка, не предполагам, че ще бъде толкова тежка. Тъй като пипам, ноп. Това нещо няма да реже, не знам дали се вижда, но... Самият нож не е остър. Ще успея да го срежа, понеже е тънък, иначе изобщо не е остро острието. То даже е кривичко, така като го гледам малко така настрани. Но това няма никакво значение. Опа, ретардска работа. Така, да го приберем тук и да видим какво се крие в тази голямата кутия. Така. Опа. Оле, какво ли ще бъде това? Да пак, да видим. Охо, какво имаме тук? Имаме истинска CSGO кутийка, която ще отворим след малко, понеже видях, че вътре има и други неща. Тъй, има кълъвче. Според размера на кълъвчето мога да твърдя, че вътре ще има още една пеперутка. Имаме още една кърпичка, която няма да отварям. И тук имаме още нещо, което си няма идея какво е. Откъде се отваря? Един момент. Ето така. Охо, това е значка. Нямам идея коя по-точно е тая значка, но ето да я видите по-отблизо. Не ги знам, не съм играл CSGO доста време. Тия ножи ми бяха пратени преди 2 месеца и преди няколко дена пристигнаха. Пратките от Америка много се бавят. Така, сега да отворим и кутийката. Гей бън, чакайте, искам и така да отварям. Штрак, штрак. Опа, и какво има вътре? Има май абсолютно същата пеперутка, ако не се лъжа. Така да видим. Отдолу нещо, има ли друго? Ноп, има само три пласта до напред надолу, хиляди такива. Затваряме кутийката. Това ще ми остане много як спомен, отстрани даже си има и такива. Чайте само да видя тия дали... Не. Тия не се ползват това, че фак. Има дръжчици. Ето я и тази пеперутка. What the fuck, това... Кто? Ами... Мисля, че са абсолютно същите. Я. Да направим сравнението. Да, като пълен ретард. Ами... Да... Ето може да видите две еднакви пеперутки. Да видим сега как ще нарежем ябълката с тези. Я да видим, този остър ли е? Не, само че този е по-прав. Да. Ами, не на хикс няма как да ги сложа един върху друг, ами ето така. Мале, то ме е страх, защото... А, така, готово. Ами режат, с този малко по-силно натиснах и затова така го отрязах по-рязко. Стават ножовете, но, както казах, не са по-остри от тези предните, дето правих анбоксинг на тях. Отново ви казвам, линк ще има долу в описанието, ако искате да направя нещо с тях или да ви покажа и останалите някой път да направим едно общо ревю на всичките, мога да го направя. Освен това, ако клипът ви е харесал, може да го харесате, да оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, ако сте нов. Линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и боли, че гледахте. Бай-бай!